Какво значи добавена стойност в един сервис? Дали това е нещото, което е свързано директно с парите, които спестяваш? Дали процент, който сервизът ти намаля при всяко едно посещение? Дали клубните карти, които ние предлагаме в нашия сервис? Въпросът е много широко обхватен, обаче нашата политика е такава, че при нас добавената стойност означава това да имаме постоянен ангажимент към автомобилите, за които се грижим. Което означава, че ние водим сервизна история на абсолютно всички ремонти. Можем да проследим по сервизната история и по записите, които си правим за текущи проблеми, които колата е имала през посещенията, да проследим въпросните проблеми, как са се отразили. Съответно, ние водиме много сериозна история и на проблемите, и на техническата поддръжка, което е изключително важно, защото по този начин до голяма степен обезпечава безпроблемната експлоатация на автомобилите и прави така, че не собственика да има ангажимента за това какво му предстои, а ние като сервис да имаме ангажимента за това какво му предстои. Нещото, което е необходимо обаче да направите при посещение в сервиза, когато искате да получавате такъв тип грижа, е да казвате на колегите в приемната, че искате да получавате целият сервизен асистент, защото много често, предлагайки целият пакет от услуги на отделни клиенти, те не са съгласни и много често възприемат това нещо като политика, чрез която ние да се облагодетелстваме и да вземем допълнителни пари. Истината е, че наистина безплатни услуги няма, но дори и тези, които ние даваме като безплатна добавена стойност, в повечето случаи трябва да бъдат пожелани, защото много често срещаме отпори и след това нещо, което сме направили на добра воля, клиентът оценява неправилно или въобще има негативна оценка. Така че заповядайте при нас, Дибро сервис, ние сме на разположение да се грижим за вашите автомобили.